Еми, какво да разкажеме, например... Ми един път бяхме в мола и се чухме какво да правиме. И се качваме по ескалаторите и от другата страна слизаха ни хлопи и момчета. И някакви не много хубави. Ирени както си мина и почна да го боцка човека. И Катерина като почна да се смее, не, той не разбра, че сме ние. И по-отдавна, по-миналата година май, ние бяхме в едно училище и се прибираме и нашите ми бях казали да купа хляб. И ние, нали, живеем блок до блок и си ходихме заедно. И аз ходихме до Унипек, взехме хляб. И докато стигнаме до тях и бих хляб да свърши. Добре, може да не е много забавно, обаче ние много се хилихме и Кати стана звездата на една много яка песничка. Да, може да изпееш. Не. Секс бомб, тя е секс бомба. Тя Парици дава, в колата му дъшава.